Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Днешното видео е за това какви осигуровки дължи едно самоосигуряващо се лице. Осигуровките вече имат промяна от началото на август месец. Кое наложи тази промяна? Тъй като се промени осигурителния доход за самоосигуряващи се лица. Той вече стана 780 лева. Осигуровките, които дължи едно самоосигуряващо се лице, което е родено преди 1960, са в размер на 244 лева и 14 стотинки. Тези осигуровки се дължат в случай, че лицето е избрало да се осигурява освен за пенсия, също така и за обезщетения за майчинство или съответно бащинство и болнични. В този случай осигуровките, които дължи за пенсия, са в размер на 181 лева и 74 стотинки и здравно осигуряване в размер на 62 лева и 40 стотинки. Другите лица, родени преди 1960 година и са избрали да се осигуряват само за пенсия, в този случай те дължат осигуровки в размер на 216 лева и 84 стотинки. В тази сума се включва осигуровки за пенсия в размер на 154 лева и 44 стотинки и здравно осигуряване в размер на 62 лева и 40 стотинки. Другите лица, които са родени след 1959 година и които са избрали да се осигуряват за всички осигурителни случаи, за пенсия, да имат право на обезщетение за болнични и майчинство или бащинство. В този случай те дължат отново осигуровки в размер на 244 лева и 14 стотинки, но тук осигуровките, които се включват, са осигуровки за държавно обществено осигуряване в размер на 142 лева и 74 стотинки. Осигуровките за допълнително задължително пенсионно осигуряване са в размер на 39 лева и осигуровките за здравно осигуряване са в размер на 62 лева и 40 стотинки. Другите лица, които са родени след 1959 година и са избрали да се осигуряват само за пенсия, без право на обезщетения за болнични и майчинство и бащинство, в този случай те дължат осигуровки в размер на 216 лева 84 стотинки, в които се включват осигуровки за държавно обществено осигуряване в размер на 115 лева и 44 стотинки, за допълнително задължително пенсионно осигуряване 39 лева и здравно осигуряване в размер на 62 лева и 40 стотинки. Освен тези промени, има нови банкови сметки от октомври месец 2023 година. Имайте в предвид, че вече ще има 4 банкови сметки, които ще бъдат за осигуровки, за допълнително задължително пенсионно осигуряване и за здравно осигуряване и отделно и за данъци. Като тук вече банковите сметки няма да зависят към кой офис на НАП се водите вие, а ще има общи сметки за цялата страна. Как може да си плащате осигуровките? Освен по стандартния банков път, можете да си спестите банковите такси и в този случай може да платите осигуровките и данъците чрез POS терминали в НАП или чрез виртуалния POS на НАП през сайта на НАП. Това е днеска по отношение на промените и очаквайте следващото видео.